Дръж. Тука. Хващаш. Здраво. Хайде. Хайде тостата. Те големи ладиди, по-малки няма ли? Няма по-малки. А дай един час пак, един час пак. Това бухка и самичок. Лесиш? Отидай да пачите ти, Славе! Давай. Оставим бабанджия, бе. Ура! Комисията по посрещане на лелята прави репетиция. А сега той пък си го служи на главата и... Ще имам да готвим ли? Де си? Ще спука нещо. Горе стъгнем. Де си? Де си? Горе стъгнем точка. Айде, я затваря там шкафа, надуем главата.